Чувствал ли си се някога като гост в собствения си живот? Че земята под краката ти и самият дъх в дробовете ти са дарове, които не притежаваш истински? Този псалм започва точно с това усещане. Казва, че всичко, целият свят и всички в него принадлежат на Бог. Това е красива мисъл, но може да звучи и малко плашещо. Защото ако Бог е реален и е съвършено добър, тогава къде е нашето място? Как може някой като мен, с моята история, с недостатъците ми, с тайните ми мисли, да се доближи до някой толкова чист? Псалмът казва, че се изискват чисти ръце и чисто сърце, което всъщност означава да си същият човек отвътре, какъвто си и отвън, да нямаш нищо за криене. Но кой може честно да каже, че е такъв? Този псалм знае това. Той ни довежда до предела на нашите възможности, за да ни покаже, че отговорът не е да се опитваме повече, а да вдигнем поглед и да дочакаме помощта да пристигне. Господня е земята и всичко, което я изпълва. Всяко кътче на света и всяка душа, която обитава в него. Защото Той я е основал върху моретата и я е утвърдил върху водите. Кой ще възлезе на хълма Господен? Кой е достоен да застане на Неговото свято място? Онзи, който има чисти ръце и чисто сърце, който не е предал душата си на идоли и не говори лъжа. Той ще получи моето благословение и правда, дар от Бога на спасението му. Ето рода на търсещите ме, на копнеещите да видят моето лице. Порти, отворете се нависоко. Вдигнете се, вечни двери, за да влезе царят на славата. Кой е този цар на славата? Аз съм Господ, силен и могъщ, Господ, силен в битка. Порти, вдигнете горнището си, вдигнете се вечни двери, за да влезе царят на славата. Кой е този цар на славата? Аз съм Господ на силите, само аз съм царят на славата. Нека всяка порта бъде широко отворена, всяко сърце високо издигнато, защото царят на славата царува вечно. И точно тук историята се преобръща. Вече не става дума за нас и нашите опити да изкачим хълм към Бога, а за Бог, който слиза при нас. Говори се за отваряне на порти. Нека бъдем честни. Всички имаме заключени врати в сърцата си, нали? Стаята на "не съм достатъчно добър",
Стаята на ами ако хората разберат какъв съм всъщност. Стаята на добре съм, ще се справя сам. Държим ли заключени, защото се страхуваме от това, което е вътре. Но царят на славата е разничен. Той не се страхува от бъркотията. Той е Господ силен и могъщ, което означава, че е достатъчно силен, за да се справи с всичко, което е зад тези врати. Той е единственият, който е достатъчно чист, за да влезе в разбъркания ни живот и не да бъде опетнен, а да го изчисти. Така че този древен псалм днес ти задава един много прост, много личен въпрос. Не достатъчно добър ли си, а достатъчно смел ли си да отключиш вратата? Не е нужно първо да подреждаш стаята. Трябва просто да го пуснеш вътре. Пусни царя да влезе и остави неговата любов да свърши останалото.